мисля да включим в разговора и доктор Яво. Искам да разкажеш първо една вметка. Повечето колеги, които учат медицина в момента, искат да бягат от България да учат някъде и да работят в чужбина. Ти идваш тук, как става тази работа? Здравейте, колеги! Аз съм доктор Яво. От 2003 година съм тук в България. Научих медицината във Варна. 2009 година съм завършил и научих български само за 4 месеца и започнах медицината. Понеже, че и аз, когато съм 6-ти курс, мисля да ходя към Германия и научих немски език до B2. И после отказах и казах, че тук ще остана, не знам как ще мислят там. Понеже, откакто съм малък, имам мечта да стана хирург. И избирах урология, като моя специалност да се занимава с урология. И според мен човека трябва винаги да си мисли за всичко. За тука и за чужбина. Защото аз съм тук в България, обаче и мисля за друга работа в Нигерия, които съм едва не знам. Може би ще се върна, може би няма да се върна. За чужбина, понеже имам други нигерийски колеги, които заедно учихме немски с тях. Сега са в Германия около 5 човека. Само аз остана. И наистина понякога има проблем, защото трябва да смениш работа и нямаш посока. Другия започна към психиатрия и после вътрешна медицина и после кардиология. Те загубя около 3 години, защото аз от 3 години заминавам с урология, който за сега много съм доволен с професор Славов. Почти всеки ден в операционна зала. Най-трудни операции сме правили тук в нашата клиника Александровска болница за урология и много съм доволен. Заради това не за чужбина, защото други ходят само за пари. Като касая, човека иска да научи нещо и да стане добър лекар. Първо трябва да мисли, не само за пари. Там може да хванеш някой шеф, може да ти научи, обаче може само да пишеш. Сериозно би говоря, защото други, които са там, имам братовчет, който сега специализира в пулмонология, когато бяхме тук, той също е добър студент, като така добър студент, обаче той ми каза, че той няма избор, вече е там и няма връщане назад. И почти всеки ден си говорим така с него. Обаче като човека иска за кариера, за пари, може да помисля за нещо. Понеже има разлика между хирургическа интервенция, например хирургия и вътрешната медицина. За вътрешната медицина може да ходиш там да се научиш, обаче за хирургия трябва да намериш някой, който ще ти научиш да станеш добър. Защото не си учил на учебника, то се тренира практика. Това е моя гледна точка. Аз само ще допълня, че наистина с голяма любов и желание доктор Яво се хвърли в тази дисциплина и тук ще направя една реклама на урологията. Много е приятно, много е лесно за овладяване, да ви казвам. Стига да имате желание, стига да имате мъничко талант, всичко останало с много работа се постига. Повярвайте ми. И това, което той каза, не всичко е пари, особено в медицината. И искам вас да ви предпаза от тази посока на мислене. Защото много мои колеги, млади, бързаха да вземат специалност. Да, ще го научиш, ще си изкараш изпит. Защото практически, между нас казано, минава доста лежерно при нас. Доскоро, сега много ставаме по-взискателни. И бърза да отиде на кабинет. И то не на кабинет, сещам за един колега, няма да кажа. Но той, понеже излизаше с идеята си, че видите ли, като няма пари, има семейство, как да го издържа семейство? Да, прав е, аз го разбирам. Но той прекъсваше специализациите си. И отива лятно време, общо практикуваш лекар или спасител на плажа. И да, изкарва повече пари там, в чужбина.
медицина, но той загуби много години, загуби ръката си. Един колега, който имаше прекрасна ръка, усеца ръка. В хирургията трябва да имаш и ръка. Тя се усеща. Примерно доктор Ябо, веднага го схвана, че знае как да хване инструмента, знае къде да пипне. Това е ръката. То се усеща. Има други колеги, които се мъчат с години. Да, стигат определено ниво, но не могат да стигат. С това трябва пък и да сте малко самокритични. Да знаете в кое ниво и до къде ви стигат възможностите. Хубаво и някой да ви ги каже. Хубаво. Но да не ги приемате трагично. Ето аз ще ви кажа за моята дъщеря. И тя му упреква до ден днешен, че обичала медицината, но аз съм отказал от медицината. Не, аз седнах и най-сериозно поговорихме в 10-ти клас. Тогава учиха до 12-ти, така завърши Френската гимназия. В 10-ти клас седнахме, когато трябва да започне да се готви за приемните изпити. И казвам това. Погледна конспекти, това много трудно, това много ясно. Вземи си нещо лекичко, като е трудно. И си взе географика, приятно, мечтае си, че може да отиде на екскурзия на някое хубаво кътче, като учи география и други такива неща. Влезе си девойчето в УНСС, завърши си, направи си след това магистратурите в ЛИФАК, без да ходи в чужбина. Тук ЛИФАК, това е Френски институт за Източна Европа, който е базиран в София и тя има диплома от Кан, защото те се водеха към университета в Кан. Отиде само там няколко месеца на специализация, около 3 месеца. В момента е асистент в УНСС и беше много стресирана, че тя студентката изведнъж трябва да преподава на студенти. И казва, има някой по-възрастни от мен студенти. И така, но в ден днешен останало едно такова разочарование, че аз не съм я подкрепил за медицина. И да, ама трябва да дадеш от себе си за медицина. Тя няма да ти я налее никой. Тя се разбирате на какво иска да ви кажа. Между страниците.